сте в Black Crust пицария. Отворено от 12 до 9. Ето пиците. Има места. Ето как се прави пицата. Имаме с бяло тесто и с черно тесто. Ето току-що излиза от печката. Ето таблото с пиците. Вижте как изглежда вътре заведението. А ето я и нашата черна пица. Изглежда доста черна. Много добре. Поръчахме си пица номер 3 от менюто и бира. Ето е бележката. Пицата номер 3 е 4190 исландски крони, а драфт бирата или наливната бира е 1790 крони, общо 5980 крони, което платих с картата ми излезе точно 84 лева. Така че черна пица с пеперони и бира във Вик 84 лева. Заведението буквално за половин час се препълни. Ами, аз преминавам към хапване. Пицата почти свърши. Определено мога да кажа, че си заслужава, е много вкусна. Независимо от това, че е с черно тесто. Така че, ако идвате във Вик, определено препоръчвам да опитате. Вижте как изглежда. Хлебно и вкусно. Ако сте харесали това видео, моля да ме подкрепите с един палец нагоре и се абонирате за канала. Така, тръгваме от Вик. Започна да вали, но вижте каква хубава гледка. Просто един път. Вятър, дъжд и сняг. Температурата е 3-4 градуса по Целзий. И продължаваме напред. Рейкявик 186 км, Селфа 129.
Така че, ако се чудите дали да взимате 4x4 или обикновена малка кола, защото ще е малко по-евтина, то може да прецените спрямо пътя, който в момента минаваме, дали се заслужава да вземете малка кола или наистина да изберете 4x4 и да карате спокойно. До момента Mitsubishi-то се държи много добре, много комфортно е, не се усеща на дълъг път и е истинско удоволствие да се кара. Също е хибридно, така че от време на време се включва батерията и като цяло е доста икономично. Ще напред как се вижда, че е заснежено. В Исландия има страшно много туристи, над 2 милиона на година, при население от 400 хиляди. Това се пада до 5 туриста на всеки човек на година. Разбира се, някои идват за 2-3 дена, някои за една седмица или за един месец, но цяло си е доста. Погледни колко е красиво и спокойно, за няколко дена определено се заслужава. Това е другият черен плаж, който вече посетихме, до отбивката. Така че ще намалиме спускане. Това е подобно на шипка. В Исландия почти няма дървета и гледката е просто страхотна.